И здравейте хора, аз съм Рапин Геймико, Рапин, ако сте катвете днес. Играем един май хорор мап, не знам какъв мап е. Какъв мап е ти? Страшен мап. Ааа, да. На български не е хорор, ам страшен мап. И викам да. Направо започваме. Хора, ако се чудите защо той играе без ресурс пак, ами просто той има ресурс пак мапа, но той не може да го сложи и ние не можахме да го сложим. То ти е като цял така да провериш дали ресурс пака бачка. Като цял е бъгнат, да. Не бачка ресурс пака, аз го сложих, ама живи здраве. Ами, good luck ни викат. Ай! Лоля аз. А, окей, окей, окей. А, тука трябва да цъкнем. Ао! What? Hey yo. Така де? Мале. Аз не виждам нищо, брато. Какво става, бе, брат? А може ли се, че някой наприбира в чувал или нещо такова? То и аз. Ой. Брат. Мале. Не, не, не. Молеца, моля. Притеснявам се. What the fuck? Кой се смея? Него е! Абе, колко да не си ти, бе, ти са жокера, е! Да, бе! Джерико написа, ааа! Аз не мога мърда. Яс. Все още си мисля за това с нощи. Пар, много мраза парти с много хора. Какво беше това? И какво правим тука? Да знаете, може да проверяваме... Махам си, махам си колата, че ме е здрава, че ме е дразна. И той ме е. Папер. Е, дай да... Чакай ти, мала! Еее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 ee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 e
Абе, ние солни стра, ага. Е, как колко бяха, аз не мога. Е, просто скачам. Е, отваря. Аре, някой да влее пари, няма да си я съм аз. Ай, не го. И не виждам нищо. Аре, бе. Ай, нагоре ли? Хора, тъм ап ще е бахти бавня, защото както видите се влачам като коня. Вижте, открих полицай. Някакъв полицай. Най-санглински. А полис. Къде? А, what? What? Okay. Аз, кой? Не съм... Убил съм някой? А, окей. Okay. Чакай, не отивай. Еми... Ти си пари, сунере. Защото имаш знамето на България. Добре. What? Защо съм? Дайте да видим първо напред, може ли? Добре. Надолу не може. Я нагоре да пробваме. I don't want to go upstairs. Еми трябва да чим... Трябва да чим при това чичак. Я, тука някакви. Я, дайте, погледнете за фенер, чуя. А, открил го! Открил го? Ама, няма батерии. Няма батерии. Дай да видим в банята. Давайте надолу, надолу сме, идвайте. Добре де, надолу сме. Не се карайте. Не се карам, надолу. Добре. А, вот, буквално до сега нямаше стълбе. Аре, е сунят. О, къв си ти бе, брат? Си ти бе? Сатана. Ти се провали, сатаната. Мале. Брат. Но, не. Брат, ти ще е по-страшно от кой за мен. О, не. То сказа само you failed. И то... Аз ползя. Как ползиш, бе? Бра, махница бе, човек. Буква ти мапа. Аре, бе! А, добре, чакай. Идвай ти, брат, защото буква ти мапа, човек. Май го багясах. Хора, не знам какво трябва да правим в момента. Май батериите да търсим. Дайте надолу. Напред не можем. Защото... На мен не ми да надолу. Защото този мап е бил за синглплеер, найс мап между другото. Не, то пишеше, че може мултиплеер между другото, той ще ви оставя линк в описанието. Хора, играйте го синглплеер, защото както видите мултиплеер много багясва.
Да, и заради от време на време се телепортираме. Тама написах команда, бе, пич. Е, съжалявам. То с нищо. Хора, обаче мапа е много як за сега. Страшен е. Не знам, то тъпе джумскерма такова. Мале, тук има... Но мраза. Как се едно, бе? Окей. Я потърси някъде. Някакви лили са. Викам, потърсете някъде, пък пича буквално отвори само вратите и погледна. Аз ако мога да ходя по нето ще е добре. Тук какво пиш? Main door, тук ще излезем. Не може да се отвори. О, не. О, не. Не влизам в мазета, момче. Аре, аз съм първи. Ма ние трябва да открием ключ. Е, чисто. Я тук... А, ключ, ето. Ето ключа. Давай надолу. Да, надолу. Ти си първи, Ваня. А защо? Давай, аха. Аз ще бъда тук. Служи бъде тук, айран бока. Ау, ти всичките му се отворят, брат. Ау, сега... Тук... А, ключ! Намерих го. Давай. Ще ходим. Давай, лад на листе пише умри. А, не, той е за тука. За тук е. О, ти е паркинг! О, не. О, пак ли ти, бе? Ей, нига. Ей, нига, аре. О! Знаеш какво се случва тук? Не! Не учи, бе. Туска, де учи ли, вляза, мина през стената, брато. Трябва ли се представям за... Аз не му... The fuck? Не! Не, бе, брат, защо така ми го даваш ти, бе, брат? Стига, бе! Чек, молец. Ако сега е скочи... Абе, хора, пред... О, ще скочиш толкова. Хора, много е страшен този мап. Хора... Без ресурс пак е на всичкото. Не, той е с ресурса, ама то на нас не даеш да го сложиш. Това сън ли биш? Аз ще привиждам, бе, негро. А, кръ? What? Аз... Аз съм, вие сте зад мене. Ама... Аз защо не му бягам? О, не. Айде... Гробище. Няма начин. А! Къде... Това е къде бях последната вечер при партито. Някакъв експириенс, знае. На къде сме? Насам? Аз насам. Обжектив търсите за X-ът. Да... Кой ще дойде с мен? Аз, ама не виждам нищо, човек. Да, следва има. What? Аз съм на друга посока. А, виждам ва. Аз тука огледам. Добре, тука не може. Дай на тука. Момчета, ви къде сте? Брат, просто търси за изход. Не, бе, защо всички идваме един след друга, брат? Търси за изход. Добре. Да, търсим, ама той има много пътища. А и тука не можем. Мога да... О! Ко става, бе? Ти ма и удари, ма и стреля, брат. Бати... Къде? Криво! Къде? Мале, добре, че е телепорта, брат. Брат, не виждам нищо. Брат, ай, къв то мап, бе, брат. Аха, да, няма съм първи аз. Аз съм първи. Обаче звуците чухте ли ги, брат? Да. От джъмскера. Брат, хора, че дай за ваше ви го усиля. На мен ми е на мак звукът, ей, че, what fuck? О! А пах тука, брат. Пах сме тука. Аз искам да си тръгвам сега скапан апартамент. Добре. Брат, изгубих ви, найс. Не, тука си. Къде бе? Тука си, брат. Ето та. Мисля, че те открих, ето та. Следвай не. Ако ти още един път се пусне за това тъпия саунд, еее. Все някой стреля, брат. Ей, нега. То спре. Да.
мог да ви помогна. Не виждам нищо. Брат, виждам голете, какво става сега? Стига, пуснете ме навън. Брат, поне в един реален да идете, поне да виждам. Защото... Чакайте, изчакайте, ще спусна братня са. Да, защото хората да могат да виждат. Не хора, братя са ми на макс, съжалявам, обаче... При нас брайтне са на муди, защото по принцип така пише от мапа, но вие за да видите. Окей. И брат, ай ако мога нали да стъпваш да хопиеш да плиеш цвете. Защото може да е капан. Пак ли тука? Пак ли? А, полицая? Полицая пак? Той не е той. Той е? Няма да е той. Абе, цъкни се и оптифайна, той е. Няма да е той. Той. Дали? Е, ще видиш, ето. Аз кой ти казах? Той е. Доктор Дива Крус, колко пъти ти казах, че не можеш да пиеш нито вода, че не можеш да пиеш и да едеш нищо, когато си на алкохол и храна и каквото иде, но не съм пил нищо и не съм ял. Тогава спира да работи толкова много. Винаги ти носи кошмари. Не работя толкова много. О, не. Брат, не виждам нищо, човек! Не виждам нищо, човек. Аз нищо не виждам. Бра... Окей. Защо не мога да се мърдам? Не виждам нищо. Но аз не виждам. Отгоре... Не ми казвай, че падне решетка. Брат! Аре, бе. Мапа, бък, ясно ли, коста аз? Хора, вижте колко е брат, не виждам. Някакви... Вилджери. Ни това не са вилджери, това са уния, дето видяхме. О, не. О, не. Джиджи. Тук ще... Уел плейт. Отидете отстрани да не ви стрелят тия. Мале, хора, става ми гадно. Дай на мене. О, не, напреде. Само напреде. Дай ти да варим. Ох! Хора, кой се страхуе? Лай. Ало? Аз защо не мога? Можеш. Ама тука наляво не мога сам направо. Тука свършва. Давай ти насам. Ту ще прецъка клипа. Къде сте ви, бе? Ето момент тук. Колко къде? Аз не знам. Вие къде сте? Ето аз ви видя, ето го, ето ви. Аре бе. Ана, къде е мол? Аз ви изгубих. Чакай, върни се, за него. Ето та. Добре. Ето. Ела сега. В къщата можем да отидем. Чакайте, чува, изгубих. Брато, аре бе, брат. Ето е. Ало? Не бе... Идвай, защото... Кой ще влезе първи? Хора са влази, забелязах, че луната е червена. Хело? Не. Пак ли бе? Не бе... Ерик. Кой е този? Уби ги! Кой съм убил? Всички! Всички са мъртви. Пак ми е... Аз мога ли да хвая? Можеш. Ти май съм. Хора, спамя спейса да мога да хвая по-бързо. Чакай. Ще има ли? Има някаква стаечка. Мога да се крия, брат. Не бе, идвай бе. Иди бе. Ти кой за да ми кажеш куда правила? Мале... Опаган... Наш черен екран, брат. The fuck? Че отзад да няма нещо тука? Окей. Ей, брат, бутни му още един път. И че буташ ме него? Аз ходи направо, какво правиш зад пиде? Бах ти.
пазица само ако падне върху гуята, значи. Куща някой падне върху тебе, бе, what fuck? GG. Аре бе, брат, там... брат. Таня, остей ножа долу, плиз. Смей ми са. О, не. Какъв нож? Не държиш ли нож, Кен? Ми? Не. И някакво полиция, брат. Гаст. А, това е кухнята! What? Не. Не. Не! А, това е. Брат, мапа е бахти объркане. Там, но там не може. Ко става, бе, човек? Там не може, бе, брат. Аз ви казах. Добре, да, да. Не, аз не съм ходил на там. Тука... Сам ли сме? Аре, давай направо. О, да. Ту е гробница, брат. Тора има много, много пътища и заради това може да се объркат. Айде от тука. Ту е гробница. Ай, не ма била. Е, ти ме изпрати нагоре. Знам, ето го, хора. Остава тука, бе. Остава тука, бе. Ай, не де, бе. Брат, Сунеля е повали клипа, мерси. Ехе. Погледи къде са. Той е, той е тука, бе, ето го. Ето та. Тъй, дай, влизаме. Окей, окей, окей. Скелети ли трябва са ти? Не. Майка. И сега на къде? Не ми казвай, че тук ще трябва са кръмили нещо такова. Аз я изгубих. The fuck? Ей, май трябва... Май трябва да излизам. Да се върнем. Аз излязох. Значи не сменал съм. Май. What the fuck? Опа. Ма и тука назад се връщам. Да, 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 да. Ами... Брат! А, не са ли се едно по-малко, бе? Не, от фак... Зле ли са? Добре, бе, какво стана, бе? Чакай малко, бе! Те са отпред ги нямаше. Ако излезем, пак влезем. Я да да правим. Ма всички трябва да излезем. Колко отвали са? Да. Ма, ела са. Давай да влизем. Кой е пора? Колко? Окей. При вас стои Арно Сентове ли се, Еля? Да. Е, да, би трябвало. Обаче то какво стана? О, чува. Е, сложих му тиква. Еми... Не знам. Да ти осъварим. Я... Чекайте, че останах назад. Малко само се протигна набързо, пак съм така. А дай да служим тиквите, бе. Съсети, брат.
Аз му да се оставях на чието. Ещо не се взе. Чакай, а то имаш и напреде, бе. Ай. Аре, бе, човек. Ама тук, на къде биш се напред? На там ли, на там ли? И не, тук е ли? В The Suicide Squad. What the fuck? Ей, йо, то смина. Окей. Спис, не бачка нищо. Тук е някакъв мустито и... Аааа, здравей. Знаех си, брата, начин е... Какво имаш предвид? Казах ти, че ако убиеш всички, ще върнеш сестра си обратно. Не казах да. Еми, мисля, че ще умреш. За сестра ти не. И то сниметна някъде. Аз нали ако мога да виждам нещо... Не му видиш. Брат, пак се повтаря. На някакво лего постоянно ма пуска мене. Да, човек. Но обаче мапа като цяло е страшно. Ти нещо. Брат. Брат, точно като имаш джъмпскер, мен ме остави, брат, аз го видях. Ох, мале. Буквално е също както пише началото на мапа. И аз не мога да стана. Колко по дяволите беше това? Ако свършва надписта, може... И това е мапа. Уау, part too soon. Значи може да има и парти. Я че? Ето я полицията, ето го тоя и тос. Не да хора, тоя мап. Имаш и на някой джъмпскейри, наистина беше як. Да бе, беше, малко, някаква история ни навързах, освен че... ние сме били на някакво парти и сме убили някакви хора май на партито и ето спинджера ни е казал, че ако ги убием и ако сме убили тез на парти, ще ни върне сестра ни. Ние обаче сме казали дай нещо там ни метна в някаква река. Ние се събудихме, както видяхте, ето дойде с нощ има наръгал като спеш, защото видяхте джъмпскер. И да хора, надявам се да гледаха след така, пресете ви лайк, абонирайте се на канал с камбанка. Поделите с приятели и ще се следващия път от мен, колко и сунер, чао. Чао. Чао, хора.